Как си? Добре съм. Как се казваш? Невена. Кого ще поздравиш? Моите две приятелки. Нека ги видим това, своите две приятелки. Нейните две приятелки. Които добре. Се крият там. Които се крият, от какво се крият? Срамежливи са просто. Срамежливи са? Да. Коя песен ще ги поздравиш? Сестрите Ора, Hot Right Now. И твоето пожелание за тях? Да са живи и здрави, че много ги обичам. Все така истински и да ме ценят малко повече. Особено защо? В черната коса. Коя? Аз черната, тя не те цени? Цени ме. Да, трябва повече. Малко повече.